Здравейте всички! Днес в този урок ще ви покажа как да добавите онлайн часовник в Google Chrome. За тази цел си влизате в Google и пишете Google Chrome Story. След като сте влезли в Google и сте го написали, ви излезнало ето тази страничка. Цъкате тук и сега давате надолу. Това са различни приложения за Google Chrome. Давате още. И ето, тук където има часовник. Тук натискате добавяне. Така. След което чакате тук мъничко. И тук ви се появява часовник. И ви показва 19:36. Както в момента виждате, 19:36. Това са опциите. Може да го нагласите на 12 часа, т.е. да ви показва 7:36. Аз лично предпочитам да е така. Тук е иконата на самия часовник. Каква да бъде? Както виждате, се променя. Аз предпочитам да я оставя ето така. Това е цветът. Разнообразни са. Има всякакъв цвят. Това ето тук. Самото такова. Примерно може да го направите. Е така. Червено. Не това червено. Това червено е доста добре. Или черничко. Не знам. И това тук е за език. Така, сега, как да го премахнете? Ако след време, например, ви е мръзнало или просто вече не ви кефи. Цъкате с ляво копче, с десно по-точно, и премахване от Chrome. Премахване и вече часовникът ни е премахнат от Google Chrome. Надявам се, съм ви бил полезен. Оценявайте, коментирайте, споделяйте с приятели и ще се чуем в следващия туториал.